Житворит. Глава 4. Записано за LibriVox.org. Житворит. Повесть у тюрданьовков. Глава 4. На другия ден Груздан се събуди рано. Недоволен от себе си, разстроен и почти болен, той се мъчеше да не мисли за снощната случка и нещо рядко за него, наместо да иде на кръчмата, потърси някаква работа. Оградата на двора му, занемарена от коле, беше се посрутила тук-таме и той се залови да я поправи. Цял час и повече той работи трескаво, усилено, с някаква жестока настойчивост към себе си, като че искаше да се накаже. Най-после, когато всичко беше направено както трябва, той наметна тежкия си кожух, седна да си почине и запуши. Паднал беше първият есенен студ. Комините на всички къщи димяха, тук-таме по покривите и поляните, гдето беше още сянка, се белееше сребърна слина. Тревата беше още мокра и зато и овцете още лежаха из кошарите, селската черда се събираше на припек. Из улиците излизаха кола. Едни, тежко натоварени с храна, отиваха на скеля, други само с четирите си колелета с чувала и с укачена брадва до него, леко поемаха пътя за горите на Делиурмана. Един нисичък човек бързо прекуси съседния двор, излезе из вратника и пое към баира на среща. Той беше момката. Наранил железния лост, с преметната на него труба той отиваше да вади камъни. Ето как е нареден светът, помисли си Груздан. Вчера беше празник, друг ще дойде по-нататък, а сега трябва да се работи. Що ми трябва да се заядам с Вълчано? Да си работи както работят всички, то е най-хубавото. Груздан се усмихна. Спомни си, че същите мисли бяха му минали през ума нощта си, когато, като си отиваше в къщи, се спря срещу Вълчановата къща под върбите. Че беше прекалил с нощи, той си признаваше. Но Вълчан ще се посърди и ще му премине. А сега трябва да се работи. То е главното. Бодра радост и прилив на сили усети Груздан, като си помисли това. Той скочи и се огледа, за да се подсети за някаква работа. Спомни си, че се канеше тия дни да ходи на воденица. Петра! Извика високо той. Петра! На прага се показа млада жена с хубаво, но малко бледо и полиняло лице. Ръцете й бяха заплетнати и брашняни. Какво има? Попита тя. Ти ли викаш? Очите й гледаха плахо и загрижено, като че тя отрано знаеше, че няма да чуе нещо добро. Груздан викна. Тори ли там малко хляб в торбата? Има ли? Ще върви на воденица. Лицето на младата жена се проясни, но тя продължаваше да гледа все тези чудени и мълчеше. Груздан помисли, че не го е разбрала. Тори ми малко хляб, повтори той. Ще ходи на воденица. А, на воденица? На воденица ли ще ходиш? Хубаво, хубаво, хляб има. Ей, сега ще ти приготвя всичко. Тя влезе вътре след малко, пак се показа навън, премина чевръсто из двора, събра съчки, скара се нещо на кокошките, пак влиза и пак излиза. Груздан преглеждаше колата, намазваше засъхналите оси, пристягаше винтовете. Изведнъж той спря и се ослуша. Вкъщи се чуваше, че женски глас пееше. Пееше тихо, но весело. Груздан разбра, че пее Петра. Позасмя се и отново застяга разслабения винт. Някаква кола задрънка из селото, но съплъците и къщите пречеха да се види коя е. Изведнъж тя се показа и спря пред кръчмата на къня. Два едри, черни коня лъщяха на слънцето, живи, неспокойни, разпуснали гъсти гриви като лъвове. Беше Вълчан. И ако не бяха най-хубавите в селото и богатият чорбаджия справо се гордееше с тях. Кой знае от кога не виждали път, сега те силяха напред, хапеха юздите и биеха с крак, а Вълчан тулпаваше юздите, то се обръщаше към къня и нещо му говореше, като възбудено махаше с ръка.